начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не стана нито едно от онова, което е станало. В Него имаше живот. И животът беше светлината на човеците. И светлината в мрака свети, а мракът я не обзе. Имаше човек, изпратен от Бога, на име Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината. Та всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, беше пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която посветява всеки човек, идещ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде у своите си и своите го не приеха, а на ония, които го приеха, на вярващите, в неговото име даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. И видяхме славата му, слава като на единородният от Отца. Йоан свидетелстваше за него и викаше, думайки: Той я беше, за когото казах: Идещия след мене ме изпревари. Защото съществуваше по-напред от мене. Йосиф пристигна в Витлеем, града на Давид, а Витлеем беше пълен с хора, дошли от всякъде, и те търсеха място да пренощуват, но не намериха. Вечерта намериха една гостилница, където спряха, понеже бе наближил на Мария да роди. Но там им отказаха, и една слугиня, като видя, че е време дошло на Мария да роди, се съгласи и ги приюти в обора. И ти, Витлееме, земе Юдова, никак не си най-малък между юдовите началства, защото от тебе ще произлезе вожд, който ще бъде пастир на моят народ Израил. Къде е родилия се цар, да му се поклоним? Покайте се, понеже наближи царството небесно! Тогава идваха и се кръщаваха при него в реката Йордан, като изповядваха греховете си. А той им казваше: Рожби ехидни, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Тогава идва Исус при него. А Йоан го възпирайки, казвайки: Аз имам нужда да се кръстя от теб, а ти ли идваш при мене? И беше в пустинята 40 дни изкушаван от Сатана.
той изцели мнозина, които страдаха от разни болести и изгони много бесове. И не позволяваше на бесовете да говорят, понеже го познаваха. И където и да влизаше в села или градове, молиха му се да се допрат до дрехите му и се изцеляваха. И по обичая си той пак ги получаваше. Имаше човек, обладан от зли духове, който се удреше с камъни. И като видя Исус, му каза: Исусе, Сине Божий, не ни пращай в бездната. Прати ни, моля те, в стадото свине. Исус се приближи и му каза: Как ти е името? Легион, защото сме мнозина. И по време на Пасхата свещениците търсеха случай да го арестуват. Тогава Юда Искариотски отиде, за да го предаде. А когато бяха заедно, Исус рече: Един от вас ще ме предаде. Идва Юда и му казва: Радвай се, учителю. Юда, с целувка ли ме предаваш? Водят го в дома на първосвещеника. Свещеникът му казва: Ти ли си Божият син? Исус му казва: Аз съм. Един от учениците му на име Петър следваше го и се грееше в двора на първосвещеника. И ти беше с Исус? Петър рече: Не знам какво говориш. Също така и още една от слугините му рече: Да, наистина, ти беше с него. Други някои взеха да твърдят, като казваха: Наистина, ти си от Галилея, понеже говорът ти те издава. Петър отговори: Не съм. Тогава пропя петел. Тогава Петър се спомни думите на Господа. Горко плака. На сутринта заведоха Исус при Пилат. Пилат го попита: Ти ли си царят на юдеите? Пилат искаше да знае какво точно го обвиняха и попита какво зло е сторил. Пилат за втори път се убеди, че в него няма никаква вина. Но като искаше да угоди на народа, предаде Христос да го бичуват. Но Пилат отново желаеше да пусне Исус, но тълпата настояваше Христос да бъде распнат. Но Пилат, желаяки отново да угоди на тълпата, предаде Христос на разпятие. Отидоха на мястото, наречено Лобно. Там распнаха него и злодейците. Единият отляво и единият отдясно. Отче, прости им, те не знаят какво правят. Ако ти си Христос, слез от кръста. Войниците разделиха дрехите му, казвайки странни неща. Един от разбойниците на кръста го хулеше, казвайки: Ако ти си Христос, спаси себе си и нас. Другият разбойник се обърна към Христос, казвайки:
Спомни си за мен, когато дойдеш в царството си, Исус му отговори. Днес ще бъдеш с мен в рая. Настана мрак по цялата земя и потъмня слънцето. Исус извика с висок глас и рече: Отче, в Твоите ръце предавам духа си. Завесата на храма се раздра на две. Един човек, Йосиф от Ариматея, дойде при Пилат и измоли тялото на Исус. И го положи в гроб, изсечен в скала, дето никой не беше полаган. На третия ден стана земетресение. Ангел Господен слезе и отвали камъкът от гроба. Мария Магдалена и другата Мария дойдоха на гроба. Ангел ги посрещна и им каза: Защо търсите живият сред мъртвите? Няма го тук. Исус се яви първо на Мария Магдалена и каза: Мария. Чувайки гласът му, каза: Учителю. После се яви и на самите 11 ученика и каза им: Мир вам. Исус се яви на Мария Магдалена и каза: Мария. Чувайки гласът му, каза: Учителю. Идете и научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Святия Дух. Разказ за Исус.